мой гост е професор Тодор Тагарев, бивш министър на отбраната. И тъй като ще говорим за Украйна, публикацията на Велт, как оценявате тази новина, която беше потвърдена, впрочем, от Бърт изнесена, че Националната служба за охрана вече не охранява Кирил Петков, бившия министър-председател? Той по закон трябва, има право да бъде охраняван 4 години. На мен това ми изглежда като провокация. Точно в деня, в който излиза тази информация, че Кирил Петков и Асен Василев, разбира се, имали ключова роля в предоставянето на боеприпаси, основно за Украйна, да бъде свалена тяхната охрана. И от друга страна, това също така показва за пореден път, че Националната служба за охрана работи без да има ясен демократичен контрол, ясен парламентарен контрол. В едно много необичайно структуриране, тя е подчинена на президента, който не отговаря пред никой друг. А пък самия президент, той после казва, който и да е президента. И той казва, че там има някакви комисии, има тези комисии работят на тъмно и ние никога не знаем какви са доводите да за едно или друго тяхно действие. Но така или иначе, контрастът с това, че Борисов и особено Ахмед Доган, ако не се лъжа, продължават да бъдат охранявани. Доколкото знаем, господин Доган все още се облагодетелства от охраната от НСО. Вие казвате, че това е провокация и знак, смисъл? Ами, ако се поставим с информация по друга линия, например от разследващия журналист Христо Грозев, който каза, че България е доста пробита и тук си шетат агенти на спокойно агенти на руските служби, включително главно разузнавателно управление, които не се колебаят да посягат на живота на български граждани. И това съвпада с информацията за ролята на Кирил Петков в предоставянето на боеприпаси за Украйна. И точно в този момент да бъде свалена охраната, аз не виждам друго обяснение. Като казахте Емилиан Гебрев, нека да припомним, че точно когато ГРУ направиха опит за отравянето му, Цацаров в първи момент каза, не, да, той е ял рукола. Точно така, така салатите, че, да, внимателно с салатите. А тази публикация на Велт и на Политико, които всъщност са много интересни. Днес депутатът от ДПС Йордан Цонев, когато в социалните мрежи наричат Дан Шументата, каза, че това било пиар и на учудването на водещите от BTV. Ама как така пиар? Велт и външният министър на Украйна Кулеба, Цонев не можа да отговори. И да се сравняват тези авторитетни издания, Die Welt и Politico, с определено издания, които се използват за атаки срещу отделни хора в България, да не посочваме конкретни имена, е абсолютно неправомерно. Това, което в България се прави редовно, да рекламират едни или да атакуват други, няма как да бъде постигнато в Die Welt. И аз лично като български гражданин съм доволен, че световната общност вече е запозната с ролята на България в подкрепа на Украйна. Каква беше истината? Вие знаехте, предполагам. Той преди месеци, още миналата пролет, беше ясно, че и това сме го коментирали публично, че българските предприятия от отбранителната индустрия работят на 3 смени всеки ден от седмицата, че самолети излитат от Бургас и от София, натоварени с нещо. Нощем обикновено правят тези курсове. Български розик. И летят до източната част на Полша, съвсем близо до границата в Украйна. Това все бяха такива индикации, че много оръжие заминава от България за Украйна. Но аз съм доволен все пак, че имаме вече официално, може да се каже официално, потвърждение, тъй като премиер и вице-премиер и украинския министър на външните работи заявяват този факт. За да вършим с българската тема, военният министър Стоянов или днес при отчета на служебното правителство, или вчера по друг повод, каза, че сега очакват още 2 двигателя за прословутите мигове и така нататък. В социалните мрежи написаха, че всъщност старото поколение военни летци на всяка цена искат да запазят миг, за да получават така материални добавки. Няколко въпроса повдигате. Първо, за това колко време работи това служебно правителство. Нали, хипотезата е, че то работи кратко, до провеждане на изборите и съставяне на ново правителство. Този служебен кабинет, който е четвъртия служебен кабинет, назначен от президента Радев, най-вероятно ще работи повече, отколкото работеше редовното правителство на премиера Кирил Петков.
И те въобще не могат да се оправдават. И още и скоро ще сме в ситуация, в която от две години, основната част от времето, управляват хора, персонално избрани и назначени от президента Румен Радев. И те трябва да носят цялата отговорност вече за всичко това, което се случва през последните години. Споменахте също така Възраждане. Направим впечатление миналия ден при едно парламентарно питане, как министър Стоянов и един от депутатите, мисля, че е заместник-председател на тяхната партия или на парламентарната група, много умело си подават топката, много добре са сработени, много добър синхрон. Това няма как да не... Те са големи таланти, Възраждане. Да бъде... Те знаете ли какво правят? Само една скоба. Да. Излиза, примерно, Костадинов, след това излиза някакъв депутат пак от Възраждане и казва не. Това е само част от истината. След това излизат втори депутат от Възраждане и така узурпират изцяло трибуната. Що се отнася до хората в униформа, които летят и служат? Извинявайте, аз ви прекъснах. Стоянов и този от Възраждане, да. Какво бяха в дует? Да, много добър дует, много добре синхронизиран. Колко е важно за изтребителната авиация, ние сега да вземем още нови самолети. Това е пряко свързано с вашия въпрос. Що се отнася до хората, които служат и са готови да защитават нашата страна, нашето въздушно пространство. За съжаление, труден е този преход. Той винаги е труден, когато се преминава от една техника на друга. Обикновено се подбират по-млади хора, които се готвят. Аз на млади години съм служил в авиацията. На самолета, който служих, който тогава беше нов, събираха лейтенанти и старши лейтенанти. И те започваха. Тях приучваха на този самолет и след това те летяха дълги години. Не е нещо по-различно с F-16. Но за да се стигне до тази ситуация, отговорността в огромна степен е в ръководството на ВВС през годините. И тук и президентът и господин Стоянов в по-малка степен, но имат своята роля да стигнем до този момент, в който ние така и не се освободихме от тази фатална зависимост от РСК МиГ. И това преднамерено беше правено така през годините. Имаше варианти, които ние отхвърляхме един след друг и те докараха ситуацията до това положение. Трудно е положението, не всички летци ще преминат на нов самолет, но основно във ВВС е отговорността. А упорството да не бъде давана съветска техника на Украйна, защото аз съм много впечатлен, още миналото лято бяха разпространени в социалните мрежи тези кадри на преминаващи през България, включително македонски танкове. Не знам какво бяха. Да. Т-72 или Т-55. Северна Македония, която ние по неизвестно защо често гледаме с някакво пренебрежение, особено от военна гледна точка, тя предостави не по-малко от... Данните са поне 8 танка Т-72 на Украйна и 4 самолета са от 25. И аз съм почти сигурен, че Македония се е оголила. Има много сериозни дефицити. Но Македония стана член на НАТО, от какво да се притеснява. И истинската отбранителна политика е ти да помогнеш на този, който може да спре агресора в момента. А пък ще търсиш решение междувременно, докато върват тези бойни действия. Защото когато... Още малко за танкови. Полша, близо 250 танка. Чехия, над 140 танка е дала. И отделно огромен обем от други въоръжения, артилерия, ракетни системи за залпов огън, боеприпаси и какво ли не. А ние казваме не. Има опасност, има много сериозна опасност, ако продължи тая политика на служебните правителства, назначавани от сегашния президент и не се смени по някакъв начин в близко бъдеще, българската армия да остане един склад на огромно количество скрап, само след няколко години, който на никого няма да е нужен. А това въоръжение, което е нужно сега на Украйна, ние казваме, не, няма го дадем. Това е част от политиката на вие сте войнолюбци, ние мислим за сигурността на страната. Сигурност срещу кого? Защото президент Радев не отговаря на този въпрос. Ние ще се оголим срещу кого? Значи той смята с това въоръжение, което има България, да воюва срещу Русия. Защото срещу кого по дяволите всички би тези, могла да воюва? Всички тези за дефицит на способности и така нататък, те са при хипотезата, че ние самостоятелно трябва да може да се отбраняваме. Срещу кого? Срещу Турция? Нека те обяснят. Срещу Сърбия? Срещу Румъния? Срещу България, Македония. Слава Богу, стана член на НАТО преди 18 години. България има гаранциите на най-мощния военно-политически съюз в света. И това, че ние временно може да имаме определени нещо, което някой го определя като дефицит, то вероятно не е дефицит в системата на съюзно планиране на НАТО.
където НАТО като цяло трябва да има определен набор от способности. Не е някакъв проблем. Това би бил проблем само и единствено при хипотезата, която очевидно ръководството в момента споделя, че ние сами трябва да се отбраняваме. Но това означава, че все едно не сме в НАТО. А ние сме. Ето, посланието е ясно. Няма какво да бъде обсъждано. Сега ще говорим за войната в Украина, но първо искам... Вчера Путин беше в един военен завод и там пред камерите на пропагандните телевизии каза, ето това ще превеждам. Ракети от ПВО, които вие произвеждате. Ние произвеждаме три пъти повече от Съединените щати. А нашето отбранително производство произвежда ПВО с различно предназначение. Точно толкова, колкото произвеждат всички страни в света. Нашето производство е съпоставимо със световното. Ние имаме на какво да се опираме и ние имаме увереността, че победата ще бъде за нас. Така. Знаете ли, по-малото поколение не са запознати, а може би някои от нашите поколения да са го позабравили. Докладвали на Рейган колко танкове имал Съветския съюз. И Рейган ми казва, аз ще ги накарам да ядат танкове. А доколко е вярно това, че Съединените щати, техният военен бюджет е 800 милиарда долара, на Русия 70 милиарда? Да, това са горе-долу числата. Да. Повтарям, Съединените щати 800 милиарда долара, Русия 70... Отново, знаете ли, по времето на Съветския съюз, не е вид, по времето на перестройката, когато започна да се появява публична информация. И тогава в съветските медии излезе информацията, че военният бюджет на Съветския съюз е по-малък от бюджета на Пентагона за научни изследвания и развойна дейност. И те самите започнаха да се питат, ми ние къде отиваме? Какво става? Вижте и сега тези... Първо една снимка има. Това е сградата на Министерството на отбраната на Русия. На покрива е било направено това, което пък сега ще видите с това видео, как в Москва монтират на чувствителни явно сгради от противоракетните системи Панцир, нали така, професор Тагарев, така се казват. Какво става? Утре в военната база Рамштайн в Германия предстои среща на върха на НАТО. Има също така снимки, че в един от парковете на Москва разполагат комплекс С-400 за противовъздушна и противоракетна отбрана. За мен това е ясен признак на страх. Нищо друго. Лично Путин се страхува. Не знам на какво основание те решават да разполагат такива комплекси. Според мен никой няма намерение да атакува по въздуха. Точно Москва. Да, никой няма намерение, но явно има някаква параноя, която ги тресе. Рамштайн, ключова е тази среща. Вече стана ясно, че Украина воюва храбро, без колебание, успя да спре нашествието на руснаците и успя да възстанови около или близо до 50% от територията, окупирана след 24 февруари. Ясно е също така, че Русия не се колебае да нанася удари по гражданска инфраструктура, по училища, университети, болници, жилищни блокове и Украина понася значителни жертви. Това просто не може да продължи така при сегашното разположение на силите. А Русия разполага наистина с потенциал. Няма значение какво говореше Путин, но все пак ще могат да произвеждат на по-ниско качество някакви въоръжения. Разполага и с човешки потенциал. В Русия няма, в самата Русия няма жертви. Нали? Жертвите са основно от украинска страна и тези, които отиват да окупират Украина. Това според пропагандата. Не, почти в Русия. Имате предвид цивилни жертви? Да. Докато Украина търпи ежедневно цивилни жертви. В Украина около 3 до 5 милиона са напуснали страната. Вътрешните са повече вътрешни мигранти. Това са огромни поражения върху украинското общество, икономика, инфраструктура, екология. Това не може да продължи така. Трябва да се помогне. Украина може, ако и се помогне, и трябва да се помогне и на Запад,
все по-добре се разбира, че това трябва да бъде случай. Не може да чакаме на час по лъжичка да се подава нещо на Украйна и тази война да продължи с години. Това не е в... Това може да е в интерес само на Путин. И нараства това разбиране. Очаквам с нетърпение да прочета какво се случва утре в какво се случва в Рамштайн, тъй като вчера имал телефонен разговор по повод предоставянето на танковете Леопард между президента Байден и канцлера Шолц. Днес между Остин и новия министър на отбраната на Германия. Вице-канцлер на Германия заяви, че те могат другите страни да подарят танкове Леопард 2 и без да имат разрешението на Германия. Това мисля, че беше преди 2-3 дни. Днес полският премиер е казал, да, ние без разрешение ще дадем танкове на Украйна. Общо взето има един натиск спрямо Германия. И Великобритания също обяви, че ще даде от нейните танкове, Challenger 2. Очаквам да има някакъв пробив. Надявам се, че има пробив в това отношение. Това ще бъде обрат, поврат или нов етап на войната? Това ще бъде нов етап. То ще е необходимо време тези танкове да стигнат до Украйна. Сега, примерно, чета, че Германия е готова, германски фирми да купят Леопард 1 от някъде си там, забравих, Бахрейн или Оман или нещо такова, да ги модернизират, да ги ремонтират, модернизират и да ги дадат на Украйна. Зеленски каза, това няма да се, сега. Няма да се случи преди края на годината. Сега им трябва и тук, между прочим, ако се върнем към възможности за българска помощ, на Украйна е необходимо, примерно, около, да кажем, една бригада танкова. 120 танка. От които няколко десетки могат да бъдат модерни, но трябват и други танкове от типа на Т-72. И тук България, без да загуби нищо, може да извади от складовете танкове за, да кажем, за един батальон. Може и да ги предостави на Украина. Може от любимата ми Айтоска бригада и Сливенската. И междувременно да започне тези разговори за предоставяне било то на заместващо въоръжение, било то на заплащане. Защото за част от тези танкове, които Полша и Чехия, не Полша, но Чехия и Словения, мисля, предоставят, те получават заплащане от наши западни партньори. А ние чакаме някакси магически да се появят много пари, да си купим всичко ново и тогава да дадем нещо на някой друг.